Здравейте! Аз съм госпожа Череша. Намираме се в студиото ми за детска фотография. По-голяма част от декорите, които изработвам, са направени от продуктите на IKEA. Днес ще ви покажа какво може да направите с ето тази лампа, която е на доста изгодна цена. В стаята на моя син тя е превърната в космически кораб. Разбира се, аз виждам в нея много други неща. Например, може да си направите от нея фруктиера. Като сложите плодовете вътре, те лесно се измиват, тъй като отдолу имам дупка, в която да се изцеди водата. А след което, с помощта на плодове, също от IKEA, да украсите и да направите ето тази прелест за вашата маса. Днес обаче ще ви покажа как да зарадвате вашата госпожица с една лампа, която да краси нейната стая. Ще направя едно ангелче, което се надявам да ви хареса. Материалите, които са ви необходими за изработката на нашата кукла са, разбира се, лампата, чиле с прежда, аз съм избрала жълта, памук, пластик, ножица, конци, разбира се, лен, различни видове плат, аз съм избрала ето тези две разцветки и плат за перде. Започвам първо с направата на личицето и ръцете на самата кукла. Тя ще направи от ленен плат в по-светъл цвят. Разбира се, предварително съм си изрязала моделът на лице и на ръчичка. Когато вече ги имам, чертавам пипки върху плата и тогава получавам модели, които, разбира се, са напълнени с памук. Ето как изглеждат те. Ръчичките са напълнени с памук, като съм направила ето тук отзад две дупчици, които по-късно ще зашия на ръка. Главата ще закрепа за самата лампа с велкро или с помощта на силиконов пистолет. Ето как съм захванала личицето върху самата лампа. За да направя самите очички и устата, мога да използвам филц, а може преди това да избродирате или пък да сложите копченца. Ето аз какво ще направя с помощта на филц и на силикон. Ще сложа буски на куклата. Ще на око. Ще сложа още една буска от другата страна. Гледам да са на равни разстояния. И ще поставя устичка. За косата на нашата кукла взимам чилето, като го разрезвам ето тук в двете половини. Сега ще оплета такива плитки, че да са достатъчно дълги и да са достатъчно прилични за тази хубава кукла. Сега ще ви покажа точно как да го направя. Плитките на нашата кукла вече са изплетени. Завързала съм ги с по едно конче от самата прежда. Тук ще ги залепа също с силикон или с велкро. Идеята е ето тук в средата на косичката да остане място за кабел на лампата. А сега нека да направим и роклята за нашата кукла. За да направя роклята, взимам плат с дължина 1 метър, който се е на 50 см, като го прегъвам ето по този начин, за да може тук да остане място, за да закрепам ето този друг елемент, който мисля да украси роклята. Това е дентела, която е около 10 см широка и също 1 метър дълга. Ето тук ще мина с шебната машина, после ще сложа ластиче, което да се хване роклята за куклата и ще се получи нещо такова. В двата края съм оставила от пластика, за да може да завържем роклята и да можем да я махаме, ако искаме да я перем. Сега ще я сложа на самата лампа и ще видите какво ще се получи. Закачих
ръчичките, като съм ги пришила към самата рокля и сложих едно сърчице тук за разкош. Нашата кукла вече е готова. Ако искате тя да се превърне в ангел, може да поставите тези крила в задната част на гръбчето, прикрепят се с ластици. Може да ги намерите във всеки един магазин. Сега ще ви кажа, докато изработвах тази кукла, се сетих и за още едно предложение. Просто взех изкуствени цветя от IKEA и ги залепих на друга такава лампа. Така моите предложения за вас стават 3. От IKEA и от мен, госпожа Череша, хубав и успешен ден!